Гледайте мача Ювентус срещу Милан на 27 април от 7:00 на живо по Max Sport 3. Ювентус идва след загуба с 2-1 от Лацио, което им е трети мач без победа. Като домакини имат 2 победи от 6 мача насам. За последно победиха Милан с 0-1 през октомври. Милан претърпя загуба с 1-2 от Интер Милано, която им е втора поредна. Като гости те записаха 4 победи за миналите си 6 мача. От последните им 6 срещи с Ювентус имат 3 победи, 2 равенства и 1 загуба. Базирано на статистиката ни очакваме победа от Ювентус. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.